И здравейте, дами и господа, съм Дивак 1231 и днес ще играем на Clash Royale. Да знаете, утре ще има епизод на новата поредица, на която ще снимам Бумбич и снимам клип. И бъгни на интернета, снимам клип. И някой ми е донетнал барберяни. По-скоро елит барберяни. Остава ми малко. И както знаете, остава още малко, докато се апгрейна Giant на 6 левел. И разбрах, че има Clash Royale, който може да се свали. Вау! За първи път виждам скелетона армия да убива Уич. И да, сигурно ще питате, Дивак, що нямаш никакви спелове в дека? Това е защото дека ми е ефективен и полезен такъв, какъвто е. По-скоро за мен е полезен.
директно почвам атака. Season. Добре, виждам втори човек, който на 7 арена ползва Пека, което е странно. Пеката е най-малко използваните карти, въпреки че е много OP и е много полезна, много малко хора я използват. И то на втори левел. И аз я имам на втори, да, полезна си е, както казах. Дигнах рекорда си. Беше ми 2016, сега ми е 2025. И вече не знам какво да правя. Вижте, спаун демидж. Само 2 карти на спаун демидж. И това са електрото и картата, която ще излиза много скоро. Аз я минах. Мега Кнайта. Аз съм я пробвал в някои минали как се казваха, не клипове, ами преди да се изтрия Private сервера съм играл и е доста полезен Мега Кнайта, особено с спаун демиджа. Много е добър и така. Ама някой път ще ви покажа описанието на Мега Кнайта като скриншот. Свалям правим сервера, ще снимам на него и даже ще го скриншот на описанието. По-скоро описанието на 4-те нови карти плюс батовете. И
Ама може да снимам. И тъй като Supercell могат да изтриват клиповете на това, сигурно сте го чували от това... Забравих името на Румбата BG Gaming. Той е снимал клипове, ама е предупредил, че могат да изтрият клипа. И това беше от клипа и чао!